Така, само да обърнем поглед сега върху участниците в 17-та серия. Павло Горбасенко в първи коридор, Митър Пешич във втори, Джеймс Уейд в трети, Димитър Ангелов в четвърти, Бондар Александър в пети, Кирил Мерджанов в шести, Андрей Илиеско в седми, Георги Алексия в осми, Александър Кристов в девети и Георги Пеев в десети коридор. От имената, аз в предишния сеанс запомних това на Мерджанов, който... Кирил Мерджанов е треньор. Димитър Ангелов е треньор. Петър Пеев е треньор. Повечето мои приятели са треньори тук. Да уточним само, че става въпрос за Мастър Сер Хикс. Мастър Сер Хикс. Това са мъжете, с които са над 35 годишна възраст. До 40. Първият хит са силни състезатели. Очакваме втория, които са по-силните от тях. Постепенно да се вдига на нивото. Но това не е гаранция, че никой от тях няма да поднесе изненада в този ивент. В този хит. Ако така обърнем и отворим страницата малко в световен мащаб, в другите спортове, китайците и азиатците винаги са били сила, специално в щангите и в другите спортове. Как е в кросфита? Има ли азиатско присъствие или още не са навлезли? На този етап са доста назад. Но пък те са способни за много кратко време да постигнат големи успехи в този голям подбор. Да, не мисля, че... Те имат голям материал за подбиране. Това е едно от нещата. Другото, което е, там е страшна дисциплината в спорта и във всичко като цял начин. Е на живота страшно дисциплиниран и това е единственото нещо, по което ни превъзхождат. Но като качество и като данни, не мисля, че имат качеството да побеждават европейците или американците. Само уточнявам, че Александър Бондар виждаме сега на пети коридор. Александър Бондар на пети коридор се вижда страшно силно. Та отново виждаме и проблеми с някои от състезателите с ходенето на ръце. Да, в първи коридор имаме проблем с ходенето на ръце. В седми виждам сега Андрей Илиеско. Седми коридор Андрей Илиеско. Румънска школа. Той е състезател от миналото година от Пловдив. Доста добре се представи, познат е, да, е изключително опитен състезател и ми е интересно да видя какво ще изпълни в този комплекс. Както виждаме, завърши сходенето на ръце, сега ще видим как ще е с штангата. Ние виждаме в... Има момчета, които още не са преминали първите си метри на ръце. Димитър Ангелов от нашите представители и в трети коридор. Да. Все пак виждаме го сега в момента. Димитър Ангелов в трети коридор. Да. Това е Андрей Илиеско на штангата. На штангата, да, румънецът. А в шести коридор ли е? Виждаме и Мъки тук в първи коридор. На Павло Горбасенко. Много е трудно ръцете. Виждаме Андрей Лески се справя доста добре с штангата. Бавно и методично минава през повторенията, без да поддържа висок интензитет, но със сигурни и успешни опит. Шести коридор е... Шести е Мерджанов. Не. Не ли? И така е дарен поне на предварително Кирил Мерджанов. Не, шести коридор. Може да има пет коридор. Промяна, да. Да. Пет коридор е... Върви при сначовете също. Дават си поглътка въздух между отделните опити, така че... Това е задължително. Штангата все пак е... Тежка. Тук уточняваме, започват с 60 кг. 60 кг започват. Да, като това са 15 повторения с 60 кг, ако някой състезател избърза и ги направи без голяма пауза набързо, след това ще има проблеми с останалата част от комплекса. Но имайки предвид, че вече са натрупали умора с първите две движения в комплекса, няма как да поддържате висок интензитет на штангата. Пак са те, штангата е тежка.
А говорихме, че не всеки от съседателите е еднакво добър в трите движения, така че някой да, това е може би комплекс, си дава... Между другото, това е доста, доста така, добре програмиран комплекс, който е създаден за да тества максимално комплексно развитите състезатели. Тук най-опитните и най-добрата техника винаги ще печели в този комплекс. Дори и да са малко по... Ето виждаме едно много добре... Страхотно хоре на лице. Браво на Андрей Вишко. Загуби ритъм, но не е много направи точно където трябва. Не загуби разстояние по този начин. Сега ще започне от момента, от която прекъснеш. Не съм похвално. Прекъсно, браво. И той премине през по-голямата част от комплекса, остават му набирани още едно ковен и снаковете. Като мисля, че ще има шанс да отвори комплекса. Има шанс да отвори комплекса, всичко зависи от това как ще премине през набирането. Първи коридор виждаме още голяма борба. Да, Павло Горбасенко, въпреки това с усмивка, подкрепене, да. Ще успее, ще успее още малко. Не се отказва, това е много важно. Е, той е спортът, е, точно това е, прави нашия спорт. Вижте, не се отказваш дори и когато се провалиш. Ще да продължиш, винаги ще успееш. Става 2 минути, тубове на снег. Става 2 минути, Андрей Лиеско работи върху набирането си и както виждаме се справя доста добре. Малко повторения с кратки почивки. Мисля, че това е правилната тактика, за да можеш да работиш бързо и да минаваш през повторението. 15 броя пак са набирането. 21 набиране трябва да изпълнят. Значи тук е сериозно бройката. Гърдите трябва задължително да правят контакт с хвоста. Вижте някои от състезателите. Браво, попадам за първи коридор. Еми той съкрани се. Той се с ходенето, да. Все още на първите се набиране изглежда доста свеж, да. Сега, да. Все още гледаме Павло Горбасенко. Да. Обаче чакаме девети Илиеско да видим дали ще се... Е, към края на набирането си, но с това темпо, което да, да, хванал, няма, няма, няма да завърши комплекса, да. Но виждаме Александър Христов. Да. С дяла тейска, който е състезател на домакините, CrossFit Варна, да. И... Дава всичко един себе си, да. Така, харизматичен атлет и на първо време търси забавлението в спорта. Те сме добри приятели с него, винаги е бил така позитивен към всичките събития и прави всичко възможно от себе си да дава пример на по-младите как трябва да се прави едно такова състезание. Андрей Лиеско завършва сходенето си на ръце. Остават на 30 секунди. Мисля, че ще има възможност да направи няколко снача. Чудесно. На штангата е 70 кг на снача, това е грешка по-рано. Което вече доста усложнява комплекса. Да, мисля, че няма и да успее да направи. Няма да има време да си разтовари штангата на 50. А публиката се забалява с първи коридор, Павло Горбасен, който да. Получава добре, сега първи смет. Очакваме следващия хит. В тях в него са не по-добрите, но да кажем по-добре класираните в състезанието атлети. Не мисля, че може да се каже за някой по-добър, по-слаб атлет. Всичко зависи от това какъв тип комплекси ще се паднат на състезание и как се чувстваш, толкова време си имал да се подготвиш за тях. Да, виждаме, че дали първи или последния в серията, всички се поздравяват. Няма никакво значение, респекта между атлетите е страхотен и на първо място. Големият феномен в нашия спорт е, че най-големият аплодисмент и винаги получава последния. Поради причината, че всички му пляскат, че всички го аплодират. Не само публиката, но и неговите конкуренти и всички съдии, които са свършили работата. Ами той в тенис е така, този, който изостава, винаги публиката го подкрепя повече. А, чудесно. Доста често се случва на нашия Григор Димитров, но си да е в другата страна. Е, това е спорт, който няма да коментирам. Да. Харесвам и наблюдавам го, но не искам да коментирам и съм. Те разбирам от него. А имаше възможност да наблюдаваш и женските изпълнения малко по-рано през деня. Каква оценка би дал на представителките на така наречен нежен пол? Оценката е страхотна. Ако трябва да сравнявам прогреса на всички атлети, сравнение с миналогодишния, е огромен е прогреса. Атлетите миналото година имаха трудности с движенията. Както виждаме, днес никой няма проблем с
изпълнението на движенията, имат проблем с тежестите на штангата и на дъмбелите, което е въпрос на тренираност и нещо друго. Видяхме страхотна техника от дамите и страхотна кондиция. А това е Димитър Иванов. Иванов, точно така. Той е прави впечатление в следобедния сезон. Е един от добрите треньори в нашия спорт и е много силен състезател. Така, сега очакваме колегата да ни покаже и участниците в следващата 18-та серия. Мастърс. Да. Комуникацията между състезателите и атлети. Да, съдиите много съдиите подробно и внимателно обясняват. Да, трябва да бъде хубаво съдиите да влязат в комуникация с атлетите, защото трябва да се разберат. Това е Светлин Александров, който също е треньор в кросфит зала. И неуморимия Борис Трендахов, който не спира да... Борито не спира да... Ако трябва да съберем физическото натоварване на Борито и всички останали, защото съм бил на неговото място, мога да кажа, че едно може да се сравни с това на атлетите. Така да ви представим участниците в тази 18-та серия при мъжете Мастърс. Мирослав Маринов в първи коридор, Андрей Воробьов във втори, Александър Георгиев в трети, Димитър Иванов в четвърти, Лионел Борин в пети, Роб Мартин в шести, Стефан Динка в седми, Светлин Александров в осми, Иван Максаков, ако не се лъжа, в девети, и десети коридор е Дамян, извинете, Осман Нурсай или Нурсал, като учи представител на Турция. Иванов работи върху набирането си. Може да видите каква голяма плита взема на набирането, как добре използва инерцията, която създава с краката и тази. Тук обаче мисля, че има някаква промяна, тъй като мернах и Желязков, който не е в този списък. Да, Желязков е заменил... Желязков е вътре. Че е заменил някой от предварителните заявените. Да, Александр в момента с оранжевата тениска, но преминахме към... Така, и тук продължават така, да, битките с... Да, е трудно за всички. Особено след че не трупа малко умора в мускулатурата. Но поздравления. Поздравления за... Ето тук справи се, да. Пети коридор и... Пети е румънец, ако не се лъжа, Лионел Борин. Точно така. С оранжевата тениска, ходенето на ръце, Светлин Александров се справя доста добре. Димитър Иванов е преминал към снатчовете вече и очакваме да видим как ще се справи с румънец. Штангата му е изключително лека, вижда се това нещо. Въпрос е да са му останали сили да завърши добре всички повторения. Доста здрава физика. Е, доста силен атлет, той е бивш футболист, има добра функция, издръжлив е. Последните две години работи много силно върху силовите си качества и мобилността си, което му позволява да работи с по-тежки штанги на по-добра техника. Александър Георгиев също привърши с ходенето си и започва да работи върху снатчовете. В момента си слага тал върху ръцете с черната тениска. Светлин Александров работи върху снатчовете. Много добър, много добър. Уточним килограмите на штангата, пак ли са 70 кг? 70 вече, да. Штангата е 70 кг. Колко броя? 15 броя трябва да изпълнят момчетата, след което ще се върнат към ходенето на ръце. 21 повторение до гърди. 21 набирания до гърди, връщат се с колене ръце и трябва да изпълнят 21 снача с 50 кг щайми след това. Тоест нивото все повече и повече се качва. Тайм капа е изключително агресивен и за толкова много работа 7 минути. Тежък комплекс? Комплекс е изключително интензивен и тежък и боли. Навсякъде. Сега аплодисменти за Мирослав Маринов, който все пак успя да... Мирослав Маринов все пак премина през ходенето на ръце и започва да прави стачовете. Нека да видим. Добре, браво, браво. Добре се справя. Иска да видим Димитър Желязков във втори коридор. Кадър премина към Светлин Александров. И... Обаче румънеца, да. Румънеца вече е преминал към второто ходене на ръце. Третото ходене на ръце. И му остават много малка част от комплекса. Времето е доста добро. Мисля, че ще е първият състезател завършил в комплекса време, във времето. Да. Пореден румънец, както и ти спомена, здрава школа.
шампионатите. Ами... И по-рано от нас е започнали по... Имам... Не, по-скоро имат по-голям, по-голямо общество, имат повече трениращи хора, имат и... Базата дали не е по-добра? Базата не е по-добра, да. Имат повече зали. Съответно, което създава, вътрешна конкуренция между тимовете и изкарва силни състезатели. При нас те първо се заражда това нещо. Ние имаме немалко зали, но имаме още какво да учим. Както всички останали, но всяка спорта винаги се развива, има какво да се учи постоянно. Предполагам, имате покани за участие в такива международни турнири, поне в съседните нам страни. Ами, ние си участваме доста активно там. При месец минават и на Тролдаун. Имахме доста сериозно присъствие там. Там като ниво, предполагам, че е доста високо. Ами, това е едно от най-големите състезания на Европа. Участваха 960 атлети на финалите. Може да си представите за къп, за каква масово става въпрос. Виждаме румънеца вече стига до последните сначове и му остават 2 минути. Това е човек, който ще завърши комплекса първи. Очевидно, на 50 кг няма да има никакви проблеми с щангата. Просто трябва да удържи. И Димитър Жилясков прави сначове на 70 кг. Нека да видим дали ще успее да се справи с тежестта. Има доста тежка му е щангата определено. Атрактивен състезател. Атрактивен състезател. Той е един много шоу, позитивен атлет. Да, голямо шоу създава. Наистина. Това е човек, който дава, показва позитивната страна на спорта. А ако сравним организацията в гръцката столица, предполагаме, било на добро ниво. Добра организация става просто. Това са толкова атлети, нито един ивент не закъснява времето. Всичко беше примерно. График, да. Изкарваха състезателите извън. Състезанието го правят. Ето с Александър Дмитриев има проблеми с ходенето на ръце. На стадион ли беше или... В зала, но зала за голяма зала с стадион. Да, ходил съм в баскетболната зала на АЕК, около 20 000, предполагам нещо подобно. Да, подобно нещо е. Остават една минута до края на комплекса и скоро... Пропуснахме за малко румънеца, да видим дали ще... Румънеца скоро ще завърши, а може и вече да е завършил, не сме го видяли в кадър. Не, виждам, не е завършил, още да, работи върху сначовете. Гледам да вдигне съдята ръката там за последните пет. Последните повторения му остават. Румънеца е в пет коридор, не е лошо. Точно така сега се вижда в края на вляво на екраните. Има 30 секунди още. 30 секунди, но има малко повторения и ще завърши комплекс. Ето сега виждам, че съдята вдигна. Съдята вдигна. Точно така. 4 още. Остават на 3 повторения вече. Спокоен е. 30 секунди, 3 повторения се правят за 10 секунди, не е никакъв проблем. Той е доста опитен и очевидно може да си премери времето за него. Е важно просто. Много хладнокръвно, да, погледна. Абсолютно, да. Наистина, това си бе опитен състезател, да. Това е първият състезател, завършил във времето. Браво! Лионел Орим от Румъния, наистина, ето вижди го на вашите екрани. Не е доволен от представянето си, но може би очаква по-силни резултат, но въпреки това поздравление. Ще чуем за Димитър Желязков. Димитър Желязков, мисля, че не успя да направи снач на 70 кг, но поздравление за него. Ето, поздравите на наистина. Точно. Заслужават. И ми дадоха всичко от себе си. Проблеми с ходенето, но пък... Това е движение, което изисква, както казахме, доста баланс и координация. Браво на Димитър Иванов. Не можах да видя докъде стигна, но със сигурност... Със сигурност приковава погледите на женската половина тук. Може би един от най-така атрактиви, най-така физически здравите атлети в момента на арената, заедно с Светлин Александров, който виждаме в момента с оранж шарените шорти. И очакваме следващия хит, който да, е... Номер 19. Вече са RX. Би трябвало да още да вдигнат нивото. Както и ти каза, всяко следващо е все по-силно с класирането по-напред. Абсолютно, да. Сега глотка отдих. А какво друго, докато чакаме следваща серия, би ни споменал като международни състезания, кое е най-така, освен както говорихме за кросфит игрите, друго, което е престижно и носи слава да, и по-скоро авторитет за нашите състезатели. Ти лично къде си участвал, ако имаш...
Аз лични впечатления си, пак не сигурно съм много... участвал на много състезания като атлет, поради причината, че имам отбор, за който трябва да се грижа и на първо място са те. Освен гръцките столици, да споменеш още някой друг такъв ивент силен? В Сплит в Хърватска има състезание, хубаво състезание. Преди години имаше Белград Ролбан, който преди 2016 година, мисля, че беше точно така. В беше... Турция забелях доста турски съседатели. Истанбул Ролбан, на който мисля, че даже Радослав Иванов, доколкото съм запознат и регистриран да участвам там. Миналата седмица, миналия уикенд, беше и Рим Ролбан, като там имахме представители от няколко клуба. И състезанията са навсякъде по Европа, почти всеки един голям град, който има така голяма общност по кросфит, правят състезания. Важно е, че сме на картата и започват да ни заблязват, да ни приемат. Ето ги участниците в 19-та серия. В първи коридор Робърт Сукос, във втори Попа Алин Влад, в трети Виден Нешев, който така направи пещене с тежестите доста така стабилно. Васил Лиев в четвърти, Борис Иванов в пети, Серхий Крипаченко в шести, Влад Кривенко в седми, Могорел Вердията в 8-ми, Стефан Остоич в 9-ти и Стоян Стоянов в 10-ти коридор. Така предполагам, че отново ще има интересна битка тук. Със сигурност това вече са професионалните атлети при истинските в мъжката възраст, още не са влезли в ветеранска възраст. Някои от тях са надхвърлили 30, но все още са преди 35. Доста тренирани атлети отделят доста време в залата и всичко свързано с подготовката извън залата, храна, режими, възстановяване. Очакваме да видим състезателите как ще се представят. Ето тук виждаме, няма проблем. Виждаме, това вече са състезателите, които нямат проблем с ходенето на ръце, но както казахме, те отделят доста време. Първи коридор, мисля, че завърши първи с ходенето на ръце, но не, както виждаме, в девети коридор вече се набира състезателя. Може би ще вървят ще стартира с група. Този ивент ще върви доста така, всички ще вървят ръка за ръка заедно, поради причината, че поне в началото до снаковете ще са заедно. След това силните ще се откроят, но пък ще предполагам, че ще загубят при набиранията. Нека тук е доста сериозно нивото вече. Никой не спира да работи, обърнете внимание, няма спиране. Борис Иванов завърши с набиранията. И в 10-ти коридор вече ходим на Борис Иванов към ходенето на ръце. Той е добър атлет. В 5-ти коридор, 10-ти е Стоян Стоянов. В 10-ти коридор е Стоян Стоянов. Състезават се един друг, видимо. Това е чудесно. И Стоян Стоянов доста добре се справи с ходенето на ръце. И ще завърши първи с ходенето на ръце и ще има възможност да започне. Борис Иванов е с по-нестандартната прическа. Нестандартната прическа. Тип виждаме го, справя се доста добре. Това е атлет, който се разви последните години доста силно, като си има предвид, че не се занимава професионално с спорта, а е хоби. На 70 кг виждаме в първи коридор, имаме проблеми с нача. Атлет, който показва, не знам кой е, но виждам кой коридор е и не го познавам, не е българин. Втори румънец, Ален Влад Попа. Първи, мисля, че няма представител. Първи няма, да. Да. Виждаме на камерата, атлетите имат доста добра техника на снача и поддържат доста добър интензитет на работа, макар че не правят няколко повторения, но след друго работят умно. Нямат големи паузи между повторението, което е важно за поддържането на ритъма на работа на сърцето, на дишането и не позволява на тялото да натрупа умора поради причината, че не спират да се движат. А достатъчно ли е времето за възстановяване между отделните? Имат ли достатъчно време за почивка? То, че имат, въпросът е доколко може да се възстановите на 100%. Винаги е индивидуално това нещо. Всичко зависи от подготовката на всички атлети. Ако си страшно подготвен, не тъпи да си няма да направиш 4 ивента през половин час. Ако си много, дори да си... Всичко зависи от подготовката, както казахме. Но 4 часа между ивент е достатъчно да се подготвиш, да се нахраниш, да възстановиш малко. Ако имаш физиотерапевт, да ти обърне внимание на проблемите, които са натрупали по време на комплекса. И това е времето, в което психически трябва да се подготвиш за следващия ивент. Преди вечерната сесия видях доста от съседелите при медицинския щаб с доста така проблеми. В нашия спорт това го има. Няма как да избегнем късането на мазоли.
Болезнено, предполагам. Ми, в момента на късането и по време на ивентите най-болезнено, болезнено на следващия, на по-следващия ден, като почнат да зарастват и да си късат наново, поради причината, че трудно се поддържа рана на бунта. Но виждал съм брутални рани, брутални разкъсвания. И при дамите видях също. При дамите основно, мъжете са малко по-издръжливи, поради причината, че работят малко с по-силово от тях и не се притесняват от това, че ще имат мазоли, докато дамите все пак. Шести коридор, само добре, че Сергей Крипаченко е сега водач. Вече е на второто набиране сега. Виждаме, и ще започне, да. Поздравление за атлета. Това е девети коридор. Не, аз сега ще ни покажа. Това е девети. Шести коридор и девети коридор, който показва. Да, девети. А, Крипаченко работи без да прекъсва. Степан Остоич, пекар е го, да, това е. Работи на кипинг набирания, което е по-добрия вариант, може би, за него. Не използва бътерфлай техниката, както използва девети коридор. Но въпреки това не спира да работи. Виждаме във втори коридор и в трети коридор в момента Виден Нешев завърши сходението на ръце и преминава към набиранията. Поздравление за него. Той също е треньор. И всъщност това е треньор на Ставри Ставри. Спомня, че 140 кг за кола. Да, точно така. Както казахме по-рано, той е един от най-силните атлети в България и винаги го е показвал на състезанието. А, виждаме, че сега... в... Започва бътерфлай ли е? Точно така, това е бътерфлай техниката. Борис Иванов работи доста добре с нея. Това е техниката, която позволява, може да сравните двете техники в, да, в надвижението. Едното... Ти лично коя предпочиташ или зависимост от... А, ами аз съм доста добър на набиранията и винаги правят бътерфлай, поради причината ще се печели повече време там. Но виждаме в девети коридор, аз състезателят... Да, Стефан Остоич. Стефан Остоич поведе много добре. Но в шести коридор го настигна. Да, Серхи Крипаченко. Точно така. И ще започне първи с начовете. И както виждаме, остава по минута и половина. Има шанс да завърши с начовете. С синия екип Виден Нешев работи при събиранията. С Борис Иванов в шести коридор работи доста добре. Прекъсва често, но не почива дълго. Ой, той преминава към ходенето на ръце. Поздравление за него. И Виден Нешев в четвърти, в трети коридор. Сега току-що пред нас се премина Димитър Желязков с чаша бира в ръка. Това позволено ли? Абсолютно. Или вече след изпълнението? Завърши деня за него. Няма никакъв проблем. Бирата след толкова физическо натоварване. Една бира се отразява доста позитивно. Обезводнени са определено. Е, тя бирата няма да им помогне да се наводнят, но със сигурност помага на мускулната релаксация. А виждаме, че Крипаченко няма никакъв проблем с начовете. Съответно и девети коридор искаме да видим Устойчи. Мисля, че той е към финала. Точно така. Но остават 25-35 секунди на атлетите. Устойчи не спира да прави сначове и се справи доста добре с тях. Поздравление за него. Нека видим Крипаченко, пусне штангата, като що нямаме идея. Погледна към таймера, да, следи си времето, всички атлети го правят. Спокоен е? Спокоен е, да. Той знае, че за момент е водач или... Най-вероятно според мен ще свърши прави втори. Единички, което е показва, че е уморен доста. Докато в девети коридор Устойчи работи на няколко, работи без прекъсване. И Борис Иванов, както виждаме, се справи доста добре с комплекса. Поздравления за всички момчета. Да, наистина, адмирации. И заслужени аплодисменти. Да, абсолютно, да.